Боксери, това е май 8 епизод от моето оцеляване. Да, не направих един епизод, но нещо не стана. И сега ще ви покажа промените, които съм направил. Дървото е от новото бялото дърво. Направил съм си това черно дърво, пристанище. Направих си XP Ground, няма сега да го показвам. Този епизод мисля отидем надалече и да си направим нещо като лагер. Сега ще си направя лодка. Има тук нещо ми изби. Така. Да, само че ще спа. Взел съм си картата, за да после да намеря дома. Клипа трябва да е къде 15 минути. Така. Си направим някъде лагер. Така. Отиваме някъде. Да, само че това не е много голямо. Езерцето. Това е езеро направо. Мисля, че е някакво море. Не съм много далеч от къщата. Ще разузнаваме. Кученце, супер. Ми кокали. Даже знам за какво съм ги взел. Хайде. Ще... Идва с мен. Само едно ми трябва. Ще си оставя лодката тук. Само да видя. Ето, така. Само че... Да! Ето. Намерихме новия байон. Не е много голям, но няма значение. Даже изобщо не е голям. Това е доста добре. Даже и наблизко се генерирал. Добре. Що си взех рибата, му намеря котка. И това ще е доста добре. И ако успея да я опитам. Това ще е хода внимателно. Така. Сега не виждам котка. Котке. Къде си, котке? Добре, ще кътна докато се върна с рибата. Не, всъщност не. Омага. Кътнах за една секунда. Ще си улова рибата. Ето и първата. Само че къде отиде. Така. Този епизод според мен ще бъде интересен, защото няма стои на едно место. Поне 3 рибки си фана. Хайде да. Нещо не иска да клъвне. Хайде.
по-дълбоките води има по-голям шанс да фанеш рибка. Нещо не иска. Колко ли време ще трябва да чакаме? Хайде де, ще кътна, сигурно. Айде, ще чакам още малко. Айде отивам да видя дали ще намеря. Хода с Shift. Тук ми е чудно защо има саплинги. Нещо видях. Да, но защо има саплинги? Не мисля, че дърветата увехват. А това е било овца. Ето още саплинги. Саплинги. Вече 6 минути снимам. Сигурно. Или 7. Но искам много да фана котка. За сега не виждам. Или кучето нещо плаши котките. Може би. Ще остава да седи. По ще го намеря. Добре, защо навсякъде има саплинги? Ако имате някакво обяснение, напишете в коментарите. При коментарите. Няма нито една котка. Къде може да има котка? Доста трудно да се намери. Не стоят на едно место. Коза. Аз по коза. Овца. Мисля някъде тук да лагирувам. Още малко ще потърся. Като потърся не е сигурно, че ще мога да я фана с една рибка. Това тук има езерце. И ще го фана. На коя рибка ще се пробвам. Някъде тук ще си направя лагер. Хайде да.
рибка. А, не. То се махна. Омага. Добре, значи няма можем да фанем сигурно. Още една рибка. Вече стигнем някъде къде 12 минути. Сигурно. Не мога да забележа никъде котка. Добре, ще кътна докато си намеря кучето. Не можах да намеря кучето. Да, и беше ми забил. Стълни се, за това бързо ще си направя една къщичка. Така ще. Няма се задържа много дълго в нея. Имам. Да. Само точване си взех. Да, само че просто на какво играя. Защото ми е лагал. Защото ми е забивал. Желязо. Да. Още продължава. Ома фъга. Какво става? Така. Да. Така. Да. И дрова не си взех. Пак ще станат и тези. Трябва да по-бързо, защото ще... Така. Толкова дърво стигне. Омага!